Здравейте, скъпи приятели! Живота ме сблъска с толкова тежки ситуации, че направо си задавам въпроса понякога как намерих сила да излезна от цялата тая кал, от цялата тая мизерия и да продължа напред, да продължа да вярвам в доброто и най-вече, че запазих доброто и светлото в себе си, че останах човек, че не се озлобих въпреки всичките неприятни неща, слабо казано, които ми се случиха, защото в повечето случаи хората, когато животът се отнася грубо с тях, така да кажем, се озлобяват и започват да се задават въпроса защо на мен. Може би мен ме запази вярата ми, че всичко, което ми се случва, ми се е случило за мое добро, за моето развитие и духовно израстване. Затова да заякна характера ми, да стане по-твърд, да стана по-силна, да устоявам на трудностите, с които живота ме сблъсква и да преодолявам просто с лекота всичките тези негативни ситуации, които ми се случват. Гордея се със себе си, гордея се с всичко, което съм преживяла и съм благодарна, че съм го преживяла. За нищо на света не бих го сменила с друго. И не съм ядосана на живота и на Господ за това, че ми е пратил трудности, защото благодарение на тях съм човека, който съм в момента. И имам силата да кажа, че каквото и да ми предостави от тук на след живота, знам, че ще го преодолея. Защото не малко неща ми се случиха и в момента смея да твърда, че съм поела живота в собствените си ръце. Пак има някакви перипетии и препятствия, които ми се случват, но те са нищо в сравнение с това, което съм изживяла и някой ден ще събера смелостта да ви споделя личната си история и това да разберете, че всеки човек и да знаете, че всеки човек преминава през някакви неща, през някакви трудности и да бъдем мили едни към други, защото не знаем каква е съдбата на човека, с който се разминаваме и през какво преминава той точно в този момент. Да бъдем мили, да бъдем добри едни към други, да бъдем учтиви, да се усмихваме по-често, да се прегръщаме, да си помагаме и да си прощаваме най-вече, защото и на мен ми се е случило някой път неволно увлечена в това, което на мен ми се случва, да нараня някого, но то е било неволно, то е било не с злоба, не с лошо. Просто някой път просто да знаем, че всички сме хора, че носим души и че всеки може да сгреши, но не всеки може да прощава. Затова е важно да се научим да си прощаваме и да бъдем добри едни към други. Да продължаваме напред заедно и да се крепим едни други, да се подкрепяме и да бъдем като едно семейство. Защото не знаем за кой човек в кой момент ще бъдем неговия спасителен пояс. Защото е нужно и е важно да имаме приятели, да имаме стойностни приятели, хора, на които можем да разчитаме, хора, които да наречем наше семейство, да държим на близките си хора и да ги уважаваме и да им прощаваме, защото с близките хора най-често можем да си кажем, да се нагрубим, да си кажем тежки думи, защото са ни близки и някакси знаем, че
сме с вярването и с съзнанието, че каквото и да им кажем, каквото и да направим, те ще ни простат. Но и не трябва да злоупотребяваме с това нещо. Каквото и да ви предостави живота, просто вярвайте, че е за ваше добро. И не се озлобявайте. Просто през всичкото това време ми е помогнало любовта ми към себе си, любовта към живота, любовта към Господ, към близките ми. Да преодолявам трудностите и да вървя напред. Приятелите ми, макар че те са малко на брой, броят са на пръстите ми на едната ръка. Хората, които са ме подкрепили и са били до мен в трудните моменти, бих казала, че това най-вече е моето семейство, брат ми, майка ми, баща ми, детето ми и тук там е някой приятел. Просто вярвайте, че всичко, което се случва е за наше добро и че в крайна сметка Господ накрая ще ни компенсира и ще ни даде това, което заслужаваме, това, за което мечтаем, но просто ни подготвя чрез различни изпитания да види дали ние всички заслужаваме, но дали сме готови да получим тези големи благословии, които Господ пази за нас. Защото всеки трябва да заслужи чрез вярата си, в Господ. Защото този, който вярва, ще му се даде и той ще види. Този, който не вярва, няма да види. Първо трябва да повярваш, за да видиш и за да получиш. И казват, този, който има, ще получи още. Този, който е благодарен, ще получи още и още. Този, който не е благодарен, и малкото му ще се вземе. Бъдете благодарни. Бъдете благодарни за всичко, което ви се праща в живота, и хубаво, и лошо. Хубавото, защото то е нашата награда, а лошото, защото е това, което ни прави по-силни, това, което ни кара да растем, това, което ни кара да научим уроците си в живота и да израстваме в училището на живота. Защото в крайна сметка ние сме тук за това, да се учим, да израстваме, да се развиваме, да еволюираме. Така че нека се обединяваме, да се споделяме, да си помагаме. Аз съм насреща с каквото мога да помагам. В един разговор, в една консултация може да си бъдем взаимно полезни. Защото смятам, че квалифициран е не този, който има много дипломи и сертификати и удостоверения за придобити знания, а този, който го е сертифицирал живот. Защото живота е най-добрият учител. Защото това, с което живота ни сблъсква и на което той ни учи, е безценно. Защото само така се трупа знание, мъдрост, опит и той ни прави богати. Затова може би някой ден, както казах, ще се осмеля да споделя личната си история и тогава ще разберете
на какво всъщност ме е научил живота и какво съм преодоляла. И така, обичам ви, прекрасен ден, борете се за мечтите си, постигайте целите си, развивайте се, търсете помощ и подкрепа, не се срамувайте от това. И дързайте, развивайте се, учете, стремете се да всеки ден да израствате по маничко, да правите по една стъпчица, макар и малко към своите цели и мечти. И поддържайте здравословен начин на живот, здравословни навици. Оставете цигарите, оставете алкохола, оставете стоене до късно пред телефона или пред телевизора. Четете повече, образовайте се и такива неща. Доставете си малко удоволствие, пътувайте, дръжте на любимите си хора, показвайте им вашата любов и уважение към тях. И така, това е живот. Това е живот. Обичам ви, прекрасен ден. Казвам се Мариана Николова. Харесайте видеото ми и го споделете с приятели, ако то ви е харесало. Абонирайте се за канала ми, за да получавате още такива полезни видеа. И да вървим заедно напред. И ако имате желание, се свържете с мен за лична консултация. Обичам ви, прекрасен ден!